От днес до 26 март в Интерекспо център София се провежда най-голямата в България изложба за дървообработване и мебелно производство Техномебел. Представени са от солидния банцик и сушилните камери до прецизните инструменти за фина обработка. Мебелистите ще видят нови модели циркуляри, фрези, шлайф машини и за първи път в България полуавтоматична машина за кантиране на детайли с криволинейни контури. Експозицията е изпъстрена с плотове, фурнири, десетки видове детайли и обков за мебели, вратички, крака, модулни системи, плъзгащи механизми. Освен, че имат дълъг живот и се монтират лесно, те пестят пространство и повишават удобствата на мебелите. Има богат избор на безвредни лепила, лакове по съвременна нанотехнология, бои за трайни и модерни мебели. 100 от посетителите на Техномебел ще получат подарък – мебелно изделие, произведено на самото изложение. Времето за посещение е всеки ден от 10 до 18 часа, а в събота до 16 часа на булевард Цариградско шосе 147.